Сега ще чуем и анализа, който ще направи за нас посланик Бисерка Бенишева, дипломат от кариерата, директор европейски въпроси в Пан Европа България по важни вътрешноевропейски теми, свързани и с чешкото ротационно председателство на Съвета на Европейския съюз, защото припомням, че благодарение и на госпожа Бенишева, също така и на госпожа Паси от Пан Европа България, вече традиционно мога да кажа, представяме и предлагаме и на вас информация, свързана с страната, която към дадения момент е ротационен председател на съвета. И тъй като съвпадна пък с летните месеци, не успяхме в началото на юли да направим подобна тема, затова сега се реваншираме. Добър ден, посланик Бенишева. Много се радвам. Винаги е голямо удоволствие, когато имам възможност да разговарям с вас. Благодаря, че приехте поканата. Благодаря ви аз за поканата. Да, действително, Пан Европа, ние направихме публично представяне в началото на юли, заедно с чешко посолство, на приоритетите на чешко председателство, но е добре сега в в средата на председателството да поговорим до къде стигнахме. А и чешки министри в момента изнасят и приоритетите пред европейските депутати в Европейския парламент. Така че съвпада с... Имаме и повод новинарски. Посланик Бенишева, Европейската комисия, връщам малко назад лентата, защото в случая имаме съвпадане и преливане на две изключително външни кризи с силно въздействие. Затова връщам назад лентата. Европейската комисия в крайна сметка пое лидерският пост, лидерството в управлението на процесите в условията на пандемия в началото на 2020 година и в последващия етап на възстановяване от COVID-19 пандемията. В условията на война срещу Украина обаче ми струва, че имаме коренно различна ситуация и различен режим на управление на кризата, при който липсва ясно установено лидерство, както от страна на институция, така също и от страна на конкретна държава, членка на Европейския съюз. Разбира се, не броим усилията преди 24 февруари Русия да влезе на територията на Украина, когато бяха положени неколкократни усилия за възпиране на този на това решение. Но по-важното е друго всъщност, че тази липса на лидерство сега, процеса на вземане на решение в Европейския съюз не пострада. Дори напротив, виждаме този синхрон и взаимно допълване на институциите в тяхната работа и компетенции в тази сложна ситуация. Защото, пак припомним, едната криза не е отменена, а тя прелява в друга. И белег на какво и за какво е това всъщност? Действително, последното ни десетилетие, което съвпада и с нашето членство в Европейския съюз, съюза трябваше да се справи с предизвикателствата на една каскада от кризи. Кризата, здравната криза от 2020 година и решенията, които бяха предложени от страна на Европейската комисия за координиране усилията на държавите членки, но най-вече с предложения план за възстановяване и устойчивост, който трябваше да адресира различните щети, които претърпяха държавите членки в резултат на затваряне на бизнеси, прекъсване на доставки и така нататък. Можем да кажем също така, че тази криза, решенията по тази криза се основават и на поуките, които Съюза извлече от кризата 2008 година, когато бяха въведени, се заложи основно на фискални мерки, което доведе до безработица, социално напрежение. Задълбочаване на кризисните процеси. Точно така, точно така. Отговора, който Съюза даде на пандемията, всъщност отчиташе и най-вече какви биха били социалните последици от кризата. Сега имаме отново тройна криза, пред която сме изправени. Енергийна, фискална и продоволствена. Затова казах, Европейски съюз се справя с каскада от кризи. По отношение на енергийната криза, има общ консенсус, че трябва да се предприемат мерки на ниво Европейски съюз.
че нито една държава членка сама не може да се справи с последиците. Но все още нямаме общо съгласие по това какви да са мерките, които да се предприемат в отговор на кризата. Казахте лидерство. В отговора на енергийната криза трябва да се отчита факта, че енергийният микс е национален. Тоест, всяка държава членка сама определя дела на електроенергия, която произвежда от енергийни въглища, от ядрена енергетика, въглища, възобновяеми източници, точно така. Тоест, държавите членки са засегнати по различен начин от нарастването на цените на газта, оттам на електроенергията. Това, което е общо и което всички го разбират, е, че има социални последици, че предстои една студена зима, която може да е предшествена от една гореща есен с социално напрежение, опасенията на гражданите от нарастващите цени. Вече има ранни сигнали за това. Да, точно така. Чешко председателство какво направи предвид различията в националният енергиен микс? То сундира всички държави членки какво считат те като мерки отговор на ниво Европейски съюз. И от този сондаж, който между другото приключи съвсем скоро на 4 септември, председателството изпрати на държавите членки един нон-пейпер с няколко сценария, с въпрос кой от сценариите те биха подкрепили, на общо европейския отговор на нарастването на цените на електроенергията и с какви мерки. Свикана извънреден съвет енергетика на 9 септември, сега в петък. Държавите членки имат няколко дни да обмислят и да дадат своя отговор, след което вече, когато се избере сценария и мерките, Европейската комисия ще й бъде възложено да направи конкретни решения. Тоест, в случая, в отговор на въпроса ви за лидерството, лидерството е на страната председател. Добре. COVID-19 преобрази и преобърна дневния ред на триото, където участваше Германия. Войната срещу Украина преобрази дневния ред във Франция. Подобни събития промениха ли изначално завинаги значението за обичайното разбиране какво да си председател, как да го подготвиш, за какво да се подготвиш в ритъма за страната, която ще поема тази функция? В общоевропейските политики работата продължава по обичайному. Това, което поставяте като въпрос, е насочването на политическата енергия към конкретното овладяване на кризата. Mm-hmm. Дали това става за сметка на обичайната дневния ред, който вече е договорен. Да. Приоритетите, които си заложи Атриото и френско председателство и сега чешко и след шведско председателство, в общи линии се следват, като си има предвид вътрешноевропейският законодателен процес, лансираните пакети, например пакета по опазване на климата, Fit for 55, миграционният пакт. Тоест, в вътрешно-институционалната процедура между комисията, съвета и Европейският парламент, тези процеси си текат нормално, даже стигат до някои от законодателните досиета, вече са стигнали до триалози с Европарламента, съгласно обикновената законодателна процедура в Европейския съюз, но фокуса на вниманието е в овладяване на кризата. На две писти трябва да се работи и трябва да се има подготовка за ротационния председател. На две писти, което е точно така, което е предизвикателство за ротационният председател.
Сега аз погледнах официалния сайт на чешкото председателство. Първо прави впечатление, че информацията, която се помества на него, може да бъде преведена на всичките официални езика на Европейския съюз, което е, не знам дали е иновативно, може би да го има преди, но поне на мен ми прави впечатление. И другото, че сайта им прилича като рекламна брошура, както за природните дадености на Чехия, на Чешката република, но така също и за успехите, които представителите на тази страна направиха на този етап. Имат ли основания за тази висока оценка, която те си дават? Значи всяка страна ротационен председател използва 6 месеца за промоция на своята страна. Провеждат се неформалните срещи на нейна територия, пристигат партньорите от държавите членки. Тоест, всяка страна председател търси как да повиши своята видимост в Европейския съюз. В същото време тези събития, които се организират на територията и които промотира в сайта на чешко председателство, е послание към гражданите, към чехите, че те са част от Съюза, че Съюза пристига на място в Прага, защото трябва да отчетем, че има известна доза евроскептицизъм в чешкото общество. Mm-hmm. Така че тази конструкция на сайта на председателството е ориентирана и към вътрешната публика. Що се касае до успехите, значи имаме тази гореща тема енергетиката. Необходими, ясно е, че трябва да се направят някакви пазарни интервенции. Самата чешките граждани са също потърпевши, както и всички останали граждани в Европейския съюз. И също трябва да отбележим по отношение на успехите това, че чешко председателство, още когато определяше приоритетите, които ще следва за 6 месеца, беше посочило енергийната сигурност, стратегическата устойчивост на икономическата политика на Съюза, устойчивост на демократичните институции, т.е. чешкото председателство беше подготвено за тези 6 месеца, адресирайки външните шокове. Това са важни теми, които имат преко отношение за овладяване на кризата. Точно така, адресирайки външните шокове. Ще сбъркам ли, ако нарека до този момент чешкото председателство като помирително председателство? Ако се пошегуваме, при приемане на всеки законодателен акт имаме помирителна процедура в Европейския съюз, когато има несъгласие между институциите. В случая голямото предизвикателство за чехите е да намерят тази опция, която да помири енергийния преход във връзка с климатичните промени, с мерките и бързите решения, които трябва да адресират настоящата криза. Тоест, решенията по настоящата енергийна криза в каква степен засягат онова, което Съюза е приел като средносрочна и дългосрочна цел относно енергийният преход, постепенната замяна на емитерите на емисии, въглеродни емисии с други източници на енергия. Този баланс е труден за постигане както на европейско, така и на национално ниво. Тоест, това в момента е предизвикателството на тази помирителна роля. Да помири две дългосрочна и краткосрочна цел. Това е много важно да се направят тези разграничения. Защото споменахте, че ако има лидерство в сегашната ситуация, то това се пада на ротационния председател, в случая Чешката република. И ако се върнем към това, което казахте като подход, до който те прибягват, свързан с сондажите за настроенията сред страните членки, националните правителства, на страните членки на Европейския съюз, възможно ли е
този подход на действие в извънредна ситуация всъщност да се окаже ефективни в процес на вземане на решения по въпроси, които традиционно се обсъждат в дневния ред на Европейския съюз, но които са в компетенциите на националната политика. Съответно, държавите имат и право на налагане на вето. Тоест, възможно ли е да се превърне като един ефективен начин в традиционния процес на вземане на решения на Европейския съюз? Без да е нужно промяна в механизмите и квалифицираните мнозинства и прочие, или за обикаляне на правото на вето. Значи, в общоевропейските политики постепенното задълбочаване на интеграцията между държавите членки е утвърден политическият диалог и търсенето на консенсус, каквато е ролята на всяко председателство, да търси консенсуса между държавите членки. Що се касае до правото на вето, с реформата, която беше направена в договорите и приемането на Лисабонския договор, в редица области беше въведено квалифицираното мнозинство. Остана единодушие в няколко важни сфери, а именно приемането на общия бюджет на Съюза и общата външна политика и политика на сигурност. По отношение бюджета на Европейския съюз, не виждам поле за съгласие по отмяна на единодушието, защото когато се приема бюджет, имаме две групи страни. Страни, които са нетни платци и страни, които са нетни бенефициенти. Кохезионните страни. Тоест, изначално имаме заложени. Точно така. Тоест, намирането на компромис е изначално заложен в държавите членки. Що се касае до външната политика, тя е суверенно право на държавите членки. Там принципът на единодушие при предприемане на действия навън е единствено възможен, защото имаме различни геополитически роли, различни национални интереси, които не позволяват да се стига до компромис с национален интерес, след като външната политика е национален суверенитет по договорите. Има така гласове, които призовават за въвеждане на квалифицирано мнозинство в външната политика на Съюза, не изцяло. Примерно при въвеждане на санкции или по отношение на човешки права. Но към момента, дори наскоро германският канцлер Шолц обвърза промяна, реформа в вземането на решения. Да, реформа в вземането на решения във външна политика с предстоящото разширяване към Западните Балкани, аргументирайки, че увеличаването на броя на страните все по-трудно прави постигането на единодушие. Но за момента, ето имаме войната в Украина, Европейският съюз с единодушие прие 6 пакета санкции. Така. Но не успя да приеме с единодушие забраната за визи за граждани на Руската федерация. Защото предложението беше внесено от група страни, членки, но останалите не бяха съгласни с такъв подход. Тоест, той просто илюстрира как във външната политика постигането на единодушие е доста бавен процес, но държавите членки не биха се отказали от този принцип. Има ли опасност за създаване на такава среда, всъщност, която да станем свидетели на една търговия на вето срещу постигане на национални интереси? В общоевропейските политики има такива прецеденти, най-вече при договаряне на общностният бюджет, където държава членка може да търгува съгласието си към и присъединяване към общият консенсус с резерви, нещо друго, което иска да постигне.
Тук става въпрос за един от основните заложени в договорите принципи на клуба, защото все пак Европейския съюз е клуб, и това е принципа на лоялното сътрудничество. Не се възприема добре такива кръстосани преговорни позиции. Да се блокира в една област с цел да се получи нещо в друга област. Това не се радва на така европейско разбиране. Момента подходящ ли е да има пробив за присъединяването на България, Хърватия и Румъния към Шенген? Шенген е междуправителствено споразумение. Тоест, съгласието там е на всички членуващи държави, членуващи в това междуправителствено споразумение. Разширяването се управлява от съгласието на останалите членки. Това е като приемане в Европейския съюз. Трябва всички да са съгласни. Така че в случая... Там кръстосани позиции могат да имат. По отношение на членството в Шенген никой не е заявил кръстосани позиции, защото това означава да има нещо против България, Румъния и Хърватия. Тоест, изправяйки се против тези страни да иска нещо друго. Но това не е. Няма го. Не. Такова нещо няма по членството в Шенген. Аз мятам, че е реалистично до края на годината да се очаква приключване на процеса, защото и трите държави са изпълнили, са приели шенгенското законодателство и остава само имаме положителното становище на комисията по отношение шенгенското законодателство, имаме и становище на Европейския парламент и остава страните членки на шенгенското споразумение да постигнат политическо съгласие помежду си. Послани Ганишева, много ви благодаря. И аз благодаря, че поговорихме за Европейския съюз. Благодаря ви. Посланик Бисерка Данишева, дипломат от кариерата, директор Европейски въпроси в Пан Европа България и един от най-големите всъщност специалисти по въпроси, свързани с процес на европейска интеграция.